Зодиите. Овен. Не иска разрешение от никого, най-много харчещ пари. Телец. Не моли никой да се върне, най-недоволен от всичко. Близнаци. Съобразителен и умен, най-обичащ самотата. Рак. Верен приятел, далеч от лъжата, най-добре забавляващ. Лъв. Властен, силен, непреклонен, най-авторитетен. Дева. Силна интуиция, най-недоверчив. Везни. Постига с упоритост всичко, най-променлив в живота. Скорпион. Привлекателен, най-непостоянен в любовта. Стрелец. Честен, никого не предава, най-често е болен. Козирог. Не прощава никога лъжата, най-грижовен у дома. Водолей. Чувствителен, обича много, най-привързан към семейството. Риби. Сладък, тих и незаменим, най-изненадващ.